Бизнес старт продължава с разговор в студиото. Казвам добро утро на доктор инженер Димитър Белелиев, председателят на Басел. Здравейте! Добро утро! Доктор Белелиев, няма как да не започнем с темата за новата власт и бизнеса. И изобщо какви са очакванията на бизнеса от новата власт и откъде трябва да започнат изобщо работата? Много се притеснявам да не сме в ситуацията. Внимай какво си пожелаш, че може да ти се случи. Има всички предпоставки за едно стабилно и добро управление. Първо, мнозинството, което е ясно. Второ, все пак Радев и неговата команда не са за първи път във властта. Той отдавна е по един или друг начин, най-вече чрез служебните правителства е на власт, така че имат и опита. Така че от тук нататък да се надяваме, че нещата ще тръгнат в правилния начин. И най-важното, което е, трябва в политиката и в икономиката да се махне субективизма. Защото субективизма е това, което убива бизнеса. Какви са приоритетите, що се касае реформи, що се касае осигуряване на добра бизнес среда, така че да може да расте българския бизнес? Има много неща, които трябва да се направят. Няма да ни стигне времето цял ден да говорим, но имат в сектора енергетика могат да се направят някои наглед малки, но много важни и болни теми. Първото от тях е освобождаването на цената на електроенергията за битовите потребители. Нещо, което чупи пазара на електроенергията, тъй като една трета от той е регулиран. Второто нещо, което трябва да се решава, втория горещ картоф, това е Маришкия басейн. Там всяка година потъват милиарди и там трябва да се направят някои реформи, които не искаше досега никой да ги прави. Третото нещо, за което ние настояваме от доста време и вече така с последното служебно правителство, отваряме една скоба, като че ли това служебно правителство беше най-краткото, но най-успешното, поне от наша гледна точка. Това е за инициативата, която вече гледаме, че става европейска. Европейските пари да идват в европейските фирми. Ние с вас сме говорили, не само с вас. Това е темата, че европейските поръчки, като се правят, голяма част от тях, над 70-80%, отиват в трети страни. Китай и Турция. И в тази глобална война, която ние водиме, икономическа, слава Богу, ние трябва нашето оръжие да ги ползваме за наши цели. Как успя служебното правителство да изпълни именно тази задача, европейските пари да останат в Европа? Те отвориха тази тема и вече имаше няколко дискусии на правителство, на ниво министри, което е много добре. Всъщност те за този кратък период трудно могат да го решат, но вече почнаха, има такива първи примери за процедури, които плахо се обявяват по този начин, който е абсолютно позволен от закона, абсолютно в цяла Европа е приложим. Секторните възложители да имат право да обявяват по този начин 51% произведено в Европа и страните подписали търговски съотношения с това. Така че те тръгнаха на разговор в това нещо, което е огромен успех. При това бяха само приказки, да, добре, много интересно, ама обадете се по-нататък. Може ли да дадем оценка на ситуацията, какво би се променило изобщо при изпълнението на тези поръчки, ако занапред се спазват тези условия за 51% производство в Европа? Това ще даде огромен тласък на бизнеса най-вече в България. Аз ще ви дам елементарен пример от нашия сектор, електротехника и електроника. Ние сме най-големи износител. Над 12% от износа се пада на нас. И в същото време информация, която имам от открити източници, обществените поръчки над 70% се печелят от китайски фирми. Очаква се икономическа криза, колкото и вие преди малко даже коментирахте тук с ваш гост, какво се случва по света, не е някаква тайна. Така че ние в момента, за да запазиме ръста на производство, който имаме, за да запазиме обемите, които имаме нужда от пазар. Естественият пазар е България. Изнасяме за Западна Европа, изнасяме за Африка, а не продаваме в България.
Вие вече споменахте тази геополитическа несигурност, която коментираме вече повече от месец, именно затварянето на Ормузския пролив и войната в Иран. По какъв начин в момента бизнеса усеща ефекта от затварянето конкретно на Ормуз? Усеща го болезнено, естествено. Това е едно заболяване и повишаването на температурата, тялото се усеща болезнено, но сега да не позвучи много странно, но аз мисля, че това е изключително полезно. Ако не доведе до Трета световна война, това е изключително полезно за Европа и в частност за България, тъй като първо ние вече на практика осъзнаваме какви са ефектите какви биха могли да бъдат ефекти от зелената сделка или така наречената енергийна независимост. Сега е момента да вземем някакви мерки. Всички говорят за цената на петрола и така нататък. Тя не е директно вързана, има релация естествено, не е директно вързана към цената на електроенергията. И ние в момента може да се възползваме от това нещо. Ще ви дам един пример. България годишно потребява в пари 5 милиарда за бензини, за дизелово гориво и така нататък. С 1/3 да го намалиме това нещо са няколко милиарда, които може да влеем в икономиката, минавайки към електрификация на транспорта. Какво се очаква в сектора на ВЕИ? Как очаквате да се развие той? И най-вече от страна на държавата, какъв тип подкрепа трябва да има, за да видим именно един вече устойчив зелен преход? Това е тема, която също е така леко болезна за коментари. Ние с вас и с ваши колеги също сме коментирали. ВЕИ сектора в България се разви може би прекалено бързо. И се надявам сега с идването на някакво стабилно правителство, те да погледнат в хоризонт 4-5 години и да сложат някакъв ред. Какъв ред е необходим? Първо, насякъде се работи по принципа, където може, а не където е необходимо, се поставят различни енергийни ВЕИ съоръжения или батерии. Това нещо трябва да бъде прекратено възможно най-скоро и да се погледне малко в перспектива, къде има необходимост, кои потребители се развиват и така нататък. Второто нещо, според мен, като в цялата енергетика има необходимост от трансформация на собствеността. Сега да не позвучи много страшно това нещо, но в България се наблюдава чисто частен сектор и чисто държавен. Общо взето в повечето държави това нещо е смесено. Какво значи смесено? Давам пример тук околните държави. Примерно в Гърция тяхната национална компания хем е държавна, хем е частна. В смисъл тя е публична компания. Основният пакет се държи от държавата и останалото са частни инвеститори. Това дава възможност за много добро развитие на бизнес. От една страна държавата подпира стратегически бизнеса, не му дава само да печели. От друга страна, частният капитал естествено гони по-голяма ефективност и по-голяма печалба. Как виждате развитието на енергийните общности у нас? Наскоро имахме разговор в това студио, че в България мисля, че са едва 4 бройки такива енергийни общности, които се случват благодарение на общините на фона на около 10 000 в Европа. Какви са перспективите пред тези общности у нас? Огромни са перспективите. Аз се радвам, че станали 4, значи са увеличили 2 пъти, бяха 2. Трябва да се разбере необходимостта и ефективността на тези енергийни общности. Това е изключително полезно. Това е, поне сме така произлизан от доскоро, не до отдавна бяхме социалистическа държава. Енергийните общности са нещо като кооперативите, които дават възможност всички членове на този кооператив да печелят. Така че ние трябва да го развиваме това нещо категорично. Какво ще се случи с цените при ВЕИ от гледна точка чисто на материали и на съоръжения, предвид изграждането на нови такива, заради тези всички геополитически фактори, които несъмнено повишават цените на суровините? Вижте са, само геополитическите фактори не са в основата на цените, освен цената на труда, на металите и така нататък. Търсенето и предлагането и най-вече инвестициите също са много важен фактор. В ВЕИ технологии вече последните десетилетия се влагат огромни милиарди
И те естествено ще доведат до повишаване на ефективността и намаляване на себестойността на тези неща. Така че аз не съм песимист, че това ще доведе до някакви страшни неща. Напротив, колкото повече е развит този бизнес, толкова по-добре. И аз ще се върна малко назад. Ако ние почнем да инвестираме тези огромни суми, които за последните 100 години инвестираме в двигателите с вътрешно горене, в алтернативни начини на придвижване, мисля, че ефективността и на тях ще се повиши изключително много и ще паднат цените. Какво ще се случи с сектора, който рециклира от повредените ВЕИ съоръжения? Има ли перспектива за развитие на този бизнес у нас? Как се случват нещата към този момент? Естествено, огромна е перспективата, тъй като тези съоръжения с някакъв живот, различен, примерно на панелите, стандартният живот е 25 години. Демек след 25 години ние трябва да видим какво ще правим с тези панели, за да може наистина да бъдат зелена. Така че аз мисля, че до тогава търсенето и предлагането ги решава тези болешки. Ще има голямо търсене на такъв вид услуги и мисля, че не трябва да се притесняваме. Как се развива бизнесът с българските компании, които правят търговия в други страни в Европа относно енергетиката? Доколкото знам, от мой личен опит, ние сме изключително успешни. Знам, че доста компании, особено в ВЕИ сектора, има български компании. Ние може би се славиме с едни от най-големите в световен мащаб. Така че случващото се в света може би е една добра възможност, но пак казвам, хубаво е нашия пазар да го запазиме до голяма степен за нас. Възможно ли е навлизането на чуждестранни инвеститори в България, именно в енергетиката? Има ли и добри условия за това? До момента като че ли нямаше добри условия, тъй като това се наблюдава и процес с дейта центрове. В момента, както е ситуацията, много търсене, много приказки, малко реални и проекти, малко като бройка и малко като мощност. Тъй като бизнесът не търси само възможности, той търси и сигурност. Сега в момента силно се надявам, че тази сигурност вече имаме. И аз мисля, че сериозните чуждестранни, не такива спекуланти, които идват да влезат и да излезат от пазара, ще почнат да проявяват по-голям интерес. Говорейки за дейта центровете, ще могат ли те основно да разчитат на зелена енергия? Категорично биха могли, да. Сега в момента зелената енергия се разви изключително бурно и има по-голямо предлагане, отколкото търсене. Проблема е, че в само един часови диапазон това с батериите ще се оправи този недостатък. Надявам се да почне да влизат и вятъра, тъй като вятър е едно изключително подценявано продукт, който също е зелен. Хидросектора също има възможност за развитие в България. Така че аз мисля, че от гледна точка на електроенергия за дейта центровете нямаме притеснение. Имаме притеснение за стабилността. Защо вятърът е толкова подценяван и не се инвестира толкова в вятърата? Чисто технологично. За да направиш един вятърен проект ти трябва 4 години. За да направиш един фотоволтаичен проект ти трябват няколко месеца. И ако ти не си сигурен в тези 4 години, че ще има тази стабилност, а на втората година няма да излезе някой кмет и да почне да иска от тебе някакви неща, които не са правилни, или да смени законодателната база, защото е дошло някакво правителство с едни или други разбирания. Затова инвеститорите така по-бавно ги правят тези проекти. Вече споменахте защитата на европейското производство именно през поръчките. Смятате ли, че геополитическата ситуация, в която се намираме сега, би убила инерцията на трети страни, които искат да влязат в Европа за правене на бизнес тук в сектора на енергетиката? Напротив, те доста биха се, така ще ползвам термина, стървили да влизат, тъй като за тях, ако почнат да се правят такива поощрения за местния бизнес, аз не ги наричам ограничения, защото това не са ограничения, тогава за тях ще е по-изгодно да си преместят производството или част от производството в Европейския съюз. Все пак Европа е най-големия пазар. Ние това непрекъснато го забравяме. Най-големия пазар, най-богатия, с най-интелигентните, с най-красивите хора, това са в Европа.
Говорейки за бизнес средата у нас, към момента очаквате ли да има диалог с евентуалното бъдещо правителство за това какви точно са исканията на бизнеса и как да се работи? Поне до момента, ние ще видим, още нямаме състава на правителството, но от предизборния период тези, които сега ще управляват държавата, бяха достатъчно открити и имаше дискусии, срещи с работодателските организации, в които те дадоха едни хубави заявки. В екипа на господин Радев има доста добри специалисти, които са с доказани качества. И нека да видим как ще изгледа състава на правителството и да дадем кратък шанс да имат време да покажат какво могат. Какво се случва в ситуацията с работната ръка? Там нещата са катастрофални. И тук е едно от нещата, които първо няма политика, държавна политика. Всеки идва и никой не иска да предприеме. Много е дълбока темата, не ми се влиза за политиката. Второто нещо, държавата сама изкривява пазара на труда. Споменахме вече Маришкия басейн. Не искам да споменавам други държавни предприятия, които увеличават непрекъснато състава си, без да има тази необходимост. И това изкривява, чупи го направо пазара на труда. Така че пак това правителство ще има огромен шанс, имайки пред себе си хоризонт от 4 години, да направи нещо смислено. Нещо смислено сега да го направи, ефект ще го почувстваме след 2-3 години. Каква година очаквате в сектора на енергетиката и бизнеса 2026? Какви предпоставки се създават? Ако ме питате от финансова гледна точка, ще бъде успешна, защото когато има такива сътресения, винаги този, който е в бизнеса, в енергетиката имам предвид, печелят пари. Така че очаквам успешна финансова година за всички нива. Това, което си искам и се надявам да стане, все пак да си извадим поуките като цяло в обществото и да тръгнем в правилната посока. Много ви благодаря за този разговор. Доктор инженер Димитър Белелиев, председателят на БАСЕЛ.